Здравейте, да запасвам Киран Станов и ние ще играем Майнкрафт Ultra Survival епизод 1. Нека започваме този триъм. Правим си на Infinity. И сега, хора, нека съберем първо малко дърво. За първи път, хора, ми стана да снимам така, че се изтеглям някакви други приложения. Става? Да, така си. Окей. Сега да съберем малко от това дърво. То всъщност няма значение какво ще дърво ще е. Така. Още малко дърво. Следното. Готово. Така. Сега обработваме дървото. Така. Правим един workbench. Два пъти пръчки. Сега ще ви покажа защо. Защото трябва да се направите не само и един меч, а и една лопата. Лопатата ще ни е, за да си направим къщата околината. Първата нощ не гледате, защото са ни пуснати зомбитата и ще става. Ако не убият. Сега още дърво. Толкова дърво става. Сега да намерим малко такива неща. И не знам хора защо овците са погнати. Да просто на самата версия. Аз съм гол. Добре, това беше брат ми. Чайте само да видим. Знали зомбите. Иди ама гледа, бе. Бе мълчи, бе. Защото ще трябва да платим много би. Пуснати са зомбитата. И сега. Тук ще се издълбаем на хора, давам ви един съвет. Или тук се опитвате зомбитата. Първата нещо си издълбайте къщата. И не да слуша този рецепт, който влезе по туалетната. Ес, хора, няма вече. Така се прави къща. Според мен е така, защото се опасяваме и да става по-бързо. Пък хем събираме малко материал. За каменни неща. Няма да си правим каменни неща, докато нещата не се скъбят, защото няма да има никакъв смисъл. Така ще удължим малко. Ще удължим малко. Купчета. Да, е така става. Сега правим си една печка. Оф, вижте, направих се от... Няма нищо. Прави това. Сега правим
Гледаме си къща хора и се оставим там нещачни. Там неща са джунджурия. Правим си малко от тия неща. Отваряме, правим си blind chest. И тук ще има леглото, когато го направим сигурно във втория епизод. Където сега ще си направим хол, ще осветлим и ще спирам с този клип. Съжаление. Други клип мисля да има малко тихичка музика. Се надяваме, че ще има. Сега ще влиза план дърво, което е точно до мен. Сега ще ви покажа как да си направите торч без да съберете кол. Но някои хора със сигурност повечето хора, които играят Майнкрафт, ще го знаят. Чете и си правите чаркол. Повече става 6 минути. Както казах, е на завършване. Така. И така. И сега, надявам се този клип да ви е помогнал. Ако сте го харесали, натиснете лайк бутона, споделете с приятели. Ако сте го харесали, натискайте лайк бутона, натиснете лайк бутона, да. И чао!